Колко ли е кофти един човек от мъжки пол да е на команда? Куковода им казва да влезнат пак в моя живот, в лайфа, нали, тук, онлайн работите, и да почват да ме клеветят. Чов какво прави? Да кълве. И почват да кълват. Ама ти представяш ли какви големи топки, какъв голям кора в хуй трябва да имаш? Когато някой отгоре, той да ти дава заплата, да ти каже, ети 1000 лева, иди на Сашо лайфа да го хейтиш. И той дай тези 1000, като малко паля, бе, като паленце, умряло от глад за бомбонче. Фърлиш му бомбончето и той... Говорим за мъже на 26, 7, 8 години. 90 кила, ако не е вече 100 кила. Мъж. Голям, с очила, нали, прайса на ербаб. А вътре да е междутурка. Какво ли е? Никога няма да го разбера това усещане. Някой да дойде да ми каже над 100 лева, иди да хейтиш еди кой си. Ко направи? Представи с каква междутурка трябва да си в главата. Не мога да се представя. Не мога.